Ганди олицетворява енергия. Той се умява да събере най-доброто от религията, от културата на Индия и я преобразува в една силна енергия. Той прави някаква, така мога да кажа, обща медитация, така че да организира един народ в положителна посока. И затова смятам, че той е надхвърлил личността си, по-скоро е станал символ, символ на възможностите на добротата, колкото и да звучи шаблонно. Така че Ганди за мен е символ. Аз имах удоволствието и шанса да бъда в Индия преди няколко години и бях много впечатлен, защото човек, колкото е да е подготвен за Индия, никога не е достатъчно подготвен. Работата, която съм направил, това е един човек, с който ме срещнаха в Индия, който е изцяло дух, изцяло радост, изцяло положителна енергия. Чрез тази среща с този човек, аз до някъде успях да разбера Ганди, защото Ганди не е един човек, Ганди е цяла Индия. Ганди е олицетворение на всичко, което нашата култура, европейската култура им предвид, не може да възприеме. Ганди е... Той има връзка с всеки един човек в Индия и затова тази среща бях толкова впечатлен, защото тя ми отвори очите по някакъв друг начин да мога да възприема Ганди, а не само като революционер и човек, който се е борил за независимостта на Индия.